Здравейте! Днес ще си покажем идея за великденско ечеце. Ще ви покажа как да си декорираме ечецето с гъбка. Днес направихме една онлайн среща и благодаря на всички, които се включиха в нея. За всички, които не успяха, сега ще направя това клипче, в което ще си изработим великденско ечеце с декорация гъбка. Гъбката е изпъкнала, тя е в 3D форма. За точки съм използвала конец, за да е по-интересно. Така, какво ни трябва, за да си направим такова ечеце? Предполагам всички знаете, използваме основа стиреопорено ечеце, което може да купите от всяка книжарница. Трябват ни, разбира се, иглички за вълна, няколко цвята вълна, зелена, бяла, червена и синя. Аз предварително съм подготвила яйчице с гъбка и без гъбка, за да не става клипчето прекалено дълго. Ще ви покажа идеята само как да започнем. Разбира се, на ечецето може да декорирате още каквото пожелаете, за да стане по-красиво и цветно от всички страни. Така, ще си започнем първо от фона на ечецето. В случая ще правим небе и трева. За небето ни трябва малко бяло и малко синьо. Ако нямаме смесена вълна бяло и синьо, е хубаво да си накъсаме малко от бялото и малко от синьото. Ще ни трябва съвсем малко вълна, защото се слага много тънък пласт върху самия стиреопор. Накъсваме се, за да може цветовете да се умешат и да стане по-красиво. Другия вариант е да си направите само синьо небе и с бели облачета. Разбира се, хубаво е да използвате светли нюанси, за да може после всички картинки, които ще направим, да изпъкнат добре. Нанасяме си така смесената вълна, без да следим нишката, без да я подреждаме, за да стане ефект на небе и облачета. И с помощта на игличката прикрепяме вълната към стиреопора. Аз използвам най-дебелата игличка, защото тя сплъстява най-бързо. Не се стараем много при основата. Просто лекичко да прикрепим вълната към яйчецето, защото със самата декорация после основата продължава да се забива към яйчецето и да се сплъстява. Така че просто фиксираме вълната към яйчецето. Съвсем лекичко. И се стараем горе-долу небето да вземе половината, горната половина на яйчецето. Горе-долу е закрепена. След това ще си сложим и зелено за тревичка. Колкото повече нюанса на зеленото използваме, толкова по-добре. Хващаме. Този път ще следим нишката и ще използваме дължината на вълната, като накъсваме, без да я мачкаме много, за да може да остане по дължина и да наподобява тревичка. Накъсваме вълната и съвсем нежно на тънък пласт слагаме и нареждаме тревичката една до друго. Едно до друго по дължината на ечецето. Слагаме в долната част този път на яйцето, като гледаме лекичко да подмине средата, за да се получи този ефект на трева и небе. За
Набързваме много внимателно. Ако стига прекалено догоре, може леко да я скъсим и да я нагласим. Докато не е прекалено сплъсена вълната, винаги може да променяме нейната форма. Така, прикрепяме тревичката, така че да може да обиколим цялото ечице с тревичка. Не бързаме никога, наслаждаваме се на самия процес. Пластенето може да бъде много приятно, когато не си поставяме време, часове. А внимателно се съсредоточим върху това, което правим. Особено когато правим конкретни детайли, е хубаво да внимаваме, да не загубим тяхната форма, да не се унасяме. При тревичката съвсем лекичко прикрепено е, без много да се стараем, защото отгоре ще направим гъбката, която допълнително ще сплъсти. Така, сега няма да правя цялото ечице, да не губим време, да не става много дълго клипчето. Съм си подготвила едно ечице, което вече е направено с трева и небе. Към него ще си оформим гъбката. За целта вземаме едно парченце от вълната, в зависимост от това колко дебело искаме да ни е пънчето. И намотаваме самата вълна да стане с цилиндрична форма. Ако искаме да е съвсем тънка, хубаво е вълната да е по-малко. Ако искаме пънчето да е по-дебело, ще я направим по-разлята да стане по-дебела. И фиксираме тази част, така както сме я намотали, колкото по-стегнато, толкова по-лесно ще ни е после при сплъстяването. И слагаме на частта, където е тревичката, горе-долу по средата на ечицето. Захващаме първо в двата края. За да я застопорим на едно място и да не мърда. И започваме да боцкаме отстрани, от ляво и от дясно. Може да боцнем и отгоре, но по-малко, за да остане тази изпъкнала 3D форма на гъбката. Боцкаме в единия край, в другия. Докато прикрепим горе-долу пънчето. Така или иначе ще боцкаме още, не е нужно да е прекалено сплъстено. Отгоре ще сложим един слой тревичка, който също ще сплъсти допълнително. Сега ще минем към чадърчето на гъбката или шапчицата. За него също взема и по същия начин оформяме едно дълго цилиндърче. Разбира се, тук може да е по-дълго или по-късо, в зависимост от това колко ви е голямо ечицето и колко голяма и с каква форма искаме да направим гъбката. Слагаме в горната част на пънчето. Става нещо като формата Т. Тук също боцкаме в долния и в горния край. За да се задържи леко вълната. И да остане в същото време изпъкнала. Оставаме пак на този етап, в който не е много сплъстена. И си добавяме червения цвят. Разбира се, може и друг цвят, но в случая правим червена гъбка. Вземаме си едно парченце от вълната, може да накъсаме да е по-пухкава. И прикрепяме към горната част
като гледаме да обхване почти цялото бяло. Захващаме първо отдолу и после започваме отстрани да оформяме горе-долу формата, като се стараем да си я представим, защото още в началото е добре да сме наясно дали искаме гъбката ни да е малко по с висока шапчица, с по-ниска, по-разлята или да има връхче отгоре. И се стараем да оформим гъбката така, както я виждаме в нашите представи. Ако решим, че червеното е малко, може да сложим още малко червено. Така, аз съм я обърнала обратната, за да може да се вижда към камерата, което леко ме затруднява. Но ще се опитам да я придобия все пак някаква форма. Сега времето е топло, всички цветчета са цъфнали и хората имат повече творчески импулс и вдъхновение да творят. Защото красотата в природата несъмнено влияе на всички. Затова е хубаво да прекарваме повече време навън, за да усетим цялата тази магия на пролетта и на цялата природа, която се събужда. Разбира се, гъбките са част от тази магия и са едни наистина много интересни и красиви творения на природата. Има гъбки във всякакви цветове и със всякакви форми. Така че какъвто и цвят гъбка да изберете, няма да сбъркате. Всички нюанси на дъгата съществуват във формата на гъбка. Тук шапчетата ни е по-голяма, така че трябва повече да си поиграем. Тук вече може да боцнем и тази бялата част и да я приберем малко под червената. Разбира се, за да изглежда като истинска гъбка. Продължаваме да оформяме и пънчето, и шапчетата едновременно. Понеже сложихме гъбката с много пухкава вълна отгоре, сега ще ни отнеме малко повече време, за да я спластим. Но както казах, не е хубаво да бързаме. По-добре, когато не се чувстваме творчески настроени, да оставим това, което сме започнали, и да го продължим, когато получим някакво вдъхновение или имаме импулс за това. Така, нашата гъбка постепенно придобива някаква форма. Тук вече сами можем да преценим докъде можем да спрем и докъде ни харесва нашата гъбка. Тази все още е доста мека, така че има доста работа върху нея.
Докато гъбката е много по-маничка и много по-спластена. Продължаваме да боцкаме до тогава, докато ни хареса резултата. За да украсим ножице от всички страни, ни отнема малко повече време. Но по-важно е да създадем нещо красиво, отколкото да го направим набързо. Така, аз тук съм си го подпряла на крака и не използвам гъба. Но така или иначе яйцето е на твърда основа и шанса да се обоцкам е много минимален. За да се вижда добре. За съжаление няма да можем да направим цяло яйце, защото ще ни отнеме доста време, дори часове. Затова днес ще си направим само гъбката, а може би някой друг ден ще продължим и с други детайли. Така, продължаваме да оформим връхчето на гъбката. Аз искам да е с остро връхче. Боцкаме отстрани, боцкаме от едната, от другата. Тук има възможност да боцкаме отгоре, защото е доста изпъкнала самата гъбка. Да. Знаеш ли какво си купи? Сега. Нов телефон. Браво бе, как си го купи? Къде си го купи? Ами от България. На мен нищо не за един. Ами, тото бяха много скъпи. Мамо. Казах ти, имам нов телефон, ма това не е нов, това е балон. Телефон от балон. Той е вълшебен. Аз го ги залъгах. Няма да лъжа, защото знам, че... Горе-долу се получава гъбката, но иска още много боцкане. Ако решим да си правим точици от вълна, разбира се, те ще спластят още малко гъбката и ще набият вълната навътре. Но аз съм решила да направя точиците. Решила съм да направя точиците от конец и игличка и сега ще ви покажа как. Теди, не съм ти опитала чай, има малко работа, мамо. Все пак ще сплости още малко. Сега е момента да си добавим малко тревичка, за да не стои така отделена гъбката от другата трева. Вземаме си по същия начин съвсем малки парченца по дължина зелена вълна. В същите нюанси, в каквито е и тревичката. И слагаме да покрие част от тревата и част от пънчето. А помних телефона, не балона, гранули, които се скупя и почистите на бета дизайна.
Ето така слагаме. И така хем прибираме още малко от пънчето. Хем става като истинска гъбка, която се показва от тревата. Така, мисля, че гъбката горе-долу се получи. Разбира се, има още много да се боцка, докато стане по-малка и по-твърда. Сега ще ви покажа как да си направим тези точици, които са от конец. Тук също съм сложила малко конец. И мисля, че така стои по-добре. Може да използваме обикновен конец. Или някоя тънка прежда. Вдяваме игличка да е конеца. И си правим възелче в единия край. Правим възелче в единия край на кончето. Прикарваме кончето първо през долната част на гъбката, на шапчицата и придърпваме хубаво, за да не се вижда. И от тук почваме да шием съвсем небрежно различни бодове, кой каквито знае, кой каквито може, без да се стараем да са равномерни. Колкото по различна форма има, толкова по-интересно става самата точица. Тя даже не е и точица. Ако сте виждали в природата много гъбки, точките ни още не са равномерни и идеално кръгли. Ето, шием по този начин, боцкаме, изваждаме иглата някъде другаде и продължаваме. Може да си направим вместо точици с конец, може да си зашием маниста. Бели маниста също са идеални, ако искате да има, разбира се, и други детайли по гъбката. Манистата са идеални за точици. Когато свършим и искаме да завършим конеца, също го завършваме на някои местенце, където няма да се вижда. Прекарваме кончето и просто го отрязваме. Няма да правя повече точици, просто показах как стават точиците. Вече може да си направим колкото искаме, повече, по-малко, по-големи, по-малки. И горе-долу нашата гъбка, разбира се, няма как да имат еднакви форми, всеки път стават различни. Но това е красотата на ръчното творчество. Всеки път стават интересни и различни неща. Ами това беше за сега. Може да продължим някой път, като направим и други детайли, за да може яйцето да стане по-красиво и да има картинки, формички от всички части. Може, разбира се, по същия начин, както зашихме точиците, да си прикараме едно конче отгоре на яйцето и то да виси някъде. Или пандилка. Начинът, по който се прекарва кончето, е по същия начин. От някоя част, където няма да се вижда възелчето,
изкарваме. Разбира се, иглата им трябва да е доста по-дълга. Изкарваме в средната част на яйчецето. Връщаме после обратната и завързваме. Надявам се, че съм била полезна с нещо и ще се радвам да се видим пак. До нови срещи!